Конкурсът за млади изпълнители на класически музикални инструменти се организира от Община Перник, Общински комплекс Дворец на културата и Обединена школа по изкуствата. 15-то издание на конкурсния тур се проведе от 12 до 14 април в град Перник. Сред отличените е кюстендилският талант Димитър Стоимиров, за който това е поредно признание. Музиката като цяло ми харесва, а китарата е инструмент, който можеш да пренасяш лесно и можеш да изкараш всякакви видове песни и ми харесвам. Желая да се развивам в тази област и ще видим. Това ли е първата ти толкова голяма награда? Да. Стотици участници от читалища и музикални школи и училища от страната и чужбина са съревновавали уменията си в китарното изкуство. Единият от двамата представители на Кюстендил Гуидо Галени и Димитър Стоимиров, явили се след напътствията на техният учител Евгений Арсов, е отличен с второ място и специална награда на Испанското посолство. Чувствам се много удовлетворен, защото труда, който го положихме аз и учениците, се оправда в край на краищата. Очаквахте ли да бъдат отличени? Очаквах, защото тези неща, които ги свириха, бяха класи над това, което трябва да свирят всички. И те на практика свириха неща, които са за 10-11 клас в музикалното училище в София. Нивото е много високо на тези пиеси и ги свираха качествено. Митко впечатли журито с чисто изсвирените неща и добре подбрания репертуар, който беше за конкурс. Значи той свири предкласика, модерна пиеса, валс на Антонио Лауро от миналия век и още една предкласична пиеса на Йохан Себастиан Бах. И той успя да се справи идеално с поставената задача. Почти като професионален музикант свири. Димитър Стоимиров е и сред откроените таланти на провелия се в Кюстендил международен конкурс за китара академик Марин Големинов.